Господин Достанич, малко повече от месец след като официално поехте Славия, отбора се движи добре, без загуба под ваше ръководство. Сега натрупахте и серия от победи. Доволни сте като цяло от работата си до този момент и от представянето на отбора, разбира се? Да, аз съм много доволен. Защо? Jer имам футболисти koji давaju всичко od sebe. Всеки една тренировка, всеки един мач koji готвимо, тој су професионалци. Имамо хора кои су лидери одбора, кои има нека правила кои смо сложили, кои тој испозвају, прави това кои искамо од тих и на всеки един мач се раздавају на 100%. Само могу да будем задоволен, да. Ако мога да ви върна на момента, в който взехте решението да се преместите от стадион Локомотив на стадион Александър Шаламанов, всъщност кое ви накара да приемете предложението на Венцислав Стефанов и да станете старши треньор на Славия? Никоме не накарал, тоа е мој избор. Тоа е мој избор зашто сам работил с тези хора, имам доверие, знам политика на клуба, нештата су ми многу јасни у Славија, тоа е трети пут кога се врштам тука. Просто политика која налага Славија, аз цел живот се ме прави, обичам да работим со млади фудбалисти, налагао се ми их целу кариеру насекаде. За мене това е много важно. Колко лесно или колко пък е трудно да се работи с млади футболисти вече, когато говорим за мъжки футбол в първия състав на даден клуб? Па просто не е трудно да се работи с тях. Аз имам късмет да имамо качествени млади футболисти кои знају како искају да постигну кариера, ми сме тука да им помагамо. Али преди всичко е важно да клуб застане за това. Да, на Балкану е много трудно. Зашто? Jer винаги зависите од резултата. Една-две загубени среща ви може будете наванка. Нико вам не говори Кад говоримо за политика на налагање на млади футболисти, тут треба да имате постојанство, да имате нештата, да сте сигурни за това кои искате. Аз обичам това, да, при нас на Балкану всичко кое направимо, това е голем ризик и аз га поемам као такав. За първи път поехте Славия през 2004 година. Какво се е променило в клуба от тогава до сега, а и като цяло в българския футбол според вас за тези много години? тога, не ли знаете? Много тога се сменило, нещата су се сменила преди. Мислим да сега, што говорим така, значи да сам остарил и тоа е нормално. Jer имаше качествени футболисти. На всеки един отбор имаше верно много качествени футболисти. Окей, може би да сам та генерација кои су донели нешто ново sa работа с нештата и sa технологија. Това е нормално, али казвам, винаги е било и у аз говорим, за мене има само митница тука, али за мене аз говорим за Балкана. Балкану су за мене винаги всеки един спорт, поготово фудбал, винаги сме имали качествени фудбалисти, винаги имају таленти. Само треба имати трпење, треба имати знање, треба постепено работити с тях и давате им праву шансу. За мене тоа е едини начин да наши клубови врве. Едини начин, ми немамо големи спонзори, немамо нештата, значи нама е винаги да пласирамо фудболисти, али естествено, не да га бутамо, него естествено да има качество, да заслужи и оттам нататък да направи кариеру кој всички мислимо да може да направи. Лесно се работи с Венцислав Стефанов. За трети път имате възможност да сте в Славия, т.е. да работите с него, пък той е един от хората, които вече най-дълго време се задържат в българския футбол. Точно така. За мене у Славија, ако гледаме много добре, аз имам големо уважение към хора у Славија, зашто тоа су хора кои 30 година давају пари и свог джоба за фудбал, нештата, разбирају од фудбала, али у Славија е тука много добро поставено. Зна се кој у клубу, хиерархија се запазва, али зна се кој одговара за терена. За терена аз одговарам за тези хора, ема разбирате. Со njega съм винаги имал добро отношение, нема разлога да немам ни сега. Да се върнем към настоящето, към моментната форма на Славия, която е изключително добра. Отбора се качи до 7-о място в класирането, но докъде стига потенциала на отбора според вас? Честно да вам кажем, само едно. Мислим да отбора има много качества. Има много качества, аз вjerувам у тяхна качества. Сега, ми смо сложили нека правила кои искат. Всеки един треньор има свой начин на работа. Това
koje smo složili tuka od prvi den kad sam došao tuka, mi se vinigi движimo po principu jer mi imamo svoj moderne igre, svoj način koji iskamo da postignemo. Сега mnogo je malko vremena da bi mi mogli da govorimo da smo napravili neka golema kračka ili neštата. Najvažno je da тези хора koji su сега u odboru поемaju нештата сериозно, искaju da pokažu своја качества. Всички работе за колектив. Mi da, imamo individualno futboliste koji su качествени и сега to treba da как се казва, да склопимо, да bude jedan silan kolektiv. И ако направимо силан колектив, ми нямаме проблема. Сам казахте колектива, това ли всъщност е най-силната страна на отбора на Славия към момента? Да, това е със сигурност. Това е със сигурност, защото аз виждам футболисти koji treba da spiramo некој put на тренировци, защото давaju всеки едно упражнение koje правиме, тоа давaju 200%. Винаги имамо добру комуникацiju, просто to su neka pravila koje smo složili. Сега mi treba da budemo dovoljni защото jedan futbolist професионални treba da dava всичко od себе си на тренировка. Това е правило навсекаде. До края на годината за Славия предстоят доста трудни мачове, може би чисто на хартия. Следващия срещу Добруджа трябва да бъде от графата лесни, може би, но пък всички знаем, че едно евентуално подценяване на когото и да било винаги вещае проблеми. Аз с вас обичам да говорим, винаги давате отговора. Значи това, koje ми говорите, аз днеска je prva trenovka, to je prva дума koju ću da ispoznam. Zašto? Jer mi nemamo pravo niti jedan odbor da podcenimo. I viždamo, насекаде на шампионата, мачови се многу трудни, игра се на грешку, на нештата, просто всеки еден мач е многу труден. Многу труден. Ми ако не даваме на всеки еден мач всичко од себе си и да даваме и повише од това кое е можно, не можеме да спечелиме мача. Това треба да е едина истина. След двубоя с Добруджа предстои друг такъв отново тук на стадиона на Александър Шаламанов, само че с Левски, с оглед на факта, че сте работили в синия клуб. Този двубой има ли някакво по-специално значение за вас? Не, аз съм винаги бил така. Дали съм бил у Червена звезда, аз работим у Славия, мене първо има големо уважение за Левски, далече от това. Два пута съм работил там. Poželjavamo uspeh, ali za mača koji nas čeka u četvrtak, sveki jedini odbor iska da spečeli to, iska da spečeli titulu, mi iskamo da spečelimo točku i za mene to je jedan mač na koji treba da pokažemo svoja kачества i da izlezimo, da igramo ravnostojnost nje ako je возможно. Znamo da imaju mnogo dobar odbor, zaslužavaju, prvi su zasluženo na prvo mesto, ali mi ćemo da se upitamo da napravimo jedan хубав mač i ako je možno да направим резултат. А вие имате ли нужда от свежи попълнения през януарския трансферен прозорец и някъде, където задължително да се подсилите? Гледайте, за мене у ovom momentu да, имamo problem balansa u odboru, zašto na neke pozicije nemamo достатъчно конкуренция. За мене to je najvažno. Сега taj balans kako ćemo da napravimo, zavisi od kluba, zavisi od budžeta, zavisi od politike do kluba koji ja ne pravim. Naravno imaću svoje мнение, да кажем како искам, како мислимо, ali мислим да на некои постови със сигурност мора да се посилим. От перспективата на днешния ден, в момента в който водим този разговор, какво би било успех за вас в края на сезона? Знам, че е доста далече, но въпреки това... За нас би било, за мене, kada sam govorio sa prezidenta i sa ljudima od kluba, za nas je da vrnemo Slavija na mesto koje pripada. Za mene je Slavija golem odbor. To je naša целта да будемо меѓу 6, ако можемо у едном моменту, а то е многу трудно е да се направи тај баланс. Важно е да покажемо качество, важно е да правиме силни мачове, jer да влеземе у Европа само да би влезели у Европа, това не видим да може да печелимо нешто многу, але у същото време за мене ако можеме да се врнемо меѓу првих 6, да можеме да налагаме млади фудбалисти, да се представи многу добре и да можеме да врвиме, тоа е за мене голем успех. Сам споменахте за конкуренцията в родното първенство. Има ли шанс Лудогорец да бъде свален от върха според вас, като виждате потенциала, най-вече на Левски към момента? ЦСКА 1948 също до някъде беше в играта, но може ли да има друг шампион? Как виждате нещата вие? Всичко ćemo да видим, всичко зависи. Ако Левски продължи така, ни това, как се казва, за мене, kao što govorim za Crvena zvezda, kad si ti postoјано всички знаемо да си први да će da stane šampion, koje je značenje drugih hora da prave šampionat? Da, to заслужавaju, šapka dole, napravili su rezultate, napravili. Сега Левски
Има един отбор, има треньора koji работи много добре, прави добре мачеве, направили su добре мачеве u Европа. Zašto tako da ne produži? Jer това е jedan golem odbor koji za mene ako ostanu prvi bravo, ali ima i drugih hora koji su napravili dobre odbore. И до края на шампионата за мен ще да бъде много неизвестно. Добре, и за завършък на това интервю, искам да ви задам няколко бързи въпроса, свързани с играчите на Славия. От вас очаквам бърз отговор, за да стане по-интересно. Сръбска или българска кухня? Сръбска. Сръбска или българска музика? Сръбска. Сръбски или български футбол? Български. Най-добрият играч на Славия? Минчев. Лидера на отбора? Минчев. Най-техничният? Суле. Най-бързия? Най-бързия е Стоев, Ема. Кой закъснява най-често? Наш Суле, той е шампион от това. Шегаджията с облекаването? Шегаджията с облекаването, най-забавният човек. Марко Милетич. Кой пуска музиката в съблекаването? Марко Милетич. А каква е музиката? Бугарска, сръбска, смесна. И финално Дуспа от 90-та минута, на кого бихте я дали? На Янис.